Здравейте хора, днес ще играем Red Bull 4. Отказ. Така. Това е игра, която ето това топченце. Да видим как започва. Квадрат. Така по-било вече. Фабрика за квадрати. Това вече е невъзможно. First ниво, first level. Ще минем с 3 нива, с 3 звезди. Значи отлично сме минали. И готово. Първото ниво е готово. Интернета. Дано не съм умрял, не съм умрял. Опс, пич. Sorry, Майкъл. Така ти се пада. Щом ще ме правиш от кръгъл квадратен. Опа. Как сега? Не. Това е добре. Стига, yes, бе. Трето ниво. Let's playing here. Ето така направи. Супер. Оп и оп. Първият път винаги успявам да го скочи това. Забравих да ви кажа, че ето сега един такъв ми се отне. Всеки един има по 5 малки сърчица. Ако ви удари от черните квадрати някой, ще ви вземе само едно зърчете, но ако паднете в пропаст или пък в вода, потънете и се ударите съответно, ви взема цял живот. 3 такива са равни на един цял и лупингите са немалко. Хоп и апаланка, опаланка. Тук ще скоча. Скоча, да. Ето тази пропаст, за такава пропаст говорих преди малко. Що даже? Така става. И как може да... Всъщност той така става, между другото. По-скоро това е направено, за да може да се пъхне вътре топчето. И така става. Тук преди малко си. Не. Вижте, ако сте тук, така може да скочите, обаче не можете да потънете надолу. И моята голяма тъпота сега застана между мен и победата. Така. Мригадино, ти. Ще правиш квадратен, Така си малко страшничко, така някаква пропаст да минаш върху някоя пропаст. Такъв е живота, не трябва да си пазим кръгите, ние сме семейство. Паланка. Пич. Не ми се мъзни, бе. Дай 5. Не ми се мъзни. Малко са досадни тези ескалаторчета, но все пак част от играта. Глобалното затопляне е факт в тази игра.
Как го направих, без да искам даже. Обаче тук. Не, няма да стане така. Трябва да си взема купчето квадрат. Квадратчето. Така, супер. Джагаджа. О, чакай, тук имаше гадина. Мръсната гадинка. И аз не мога да ударя, бе. Но, не. Не, много съм слаб. О, не ми бия, бе. Много хитра. Гледай. Yes! Убих я, като мастър. О, не. Така, тук трябва и изненада. Успях. Охо, тук бях нагласен. Достана само с един живот, за да ги мина всичките нива. Почти не, така да се каже. Опа. Ей! Аз наистина не успях да го взема. Чакай, васкам тъй раздирко. Дали ще се получи? Не е толкова тъпо това. Падай. Ясно. И автомобил 2000. Така. Спрямо. Минаваме го. Минаваме нивото. Спрях. Гледай. Чакаш ми зъба. О, не, това ми е най-гадното ниво. Фаталното. Така го викам след миналия път. Пък имам само 2 живота. Не ми е от любими си неща. Да имам малко кръвливи животи. Ела ми сега ти. Гадинката. Това иска специално отношение за Европия. Да, ето тук също има неща, които трябва да вземем, да се вземат. Тук е фаталният момент. Ей, как да не умрена? Изкуших се. Yes. Е, тук сега вече съм се закъсал. Не. Очакваше се. Сега. Умната ми идея да си пусна интернета, да дойде ето тук и да натисна плюс животи. Интернет, нет. Бачка бе, нет. Интернет.
нямаш игра. Ти имаме мъчи, бе, не ти е става неприятно. Значи, тази игра си има работа с мен. Ако и не влезе в интернет. Сипам кеф. И още няма интернет. Просто идеално. Айде бе, влизам интернета. Няма ли да се сетиш само? Веднъж поне. О, батерията мога ми падне. Get it now. Yes, please. Yes, Така, няма скоро да стане. Интернет, що не ще бачка? Що не ще так интернет? Аз чакам маски. Мало били топки между другото, като може. Това тук е за време да си я вземеш. Да минеш главата. Не стига, бе. Цяло това ще бъде за този клип. Скоро може да стигнем до надвай. Ето тук има ключ. Ключ е NPC. Не си става. Това ще бъде този клип. Не забравяйте да дадете палец нагоре, да се абонирате за Bulgarian Tigers и до скоро!